Хубаво съм сигурна. И така, днеска е 24 май. Нищо не казваме за тази дата. Днес ще кажем, днес е денят на Кирил Методи. Писмеността. Жълтия кантарен. Да, много е яко. Так. Там има някакви момчета. Правят си пикници. Thank you. Днеска срещаме навсякъде приятели, нали? Защото имах. Защото и те ли махат? Трябва да съм любезна. А тук нали имаше едни плейчици? Ето ги там. Камера. И така, любими, какво ще кажем сега? Нещо искаш ли да споделим? Ти нещо имаш ли да кажеш? О, виж колко красиво е. Какво ще кажем за нас? Нещо интересно. Така, ние от колко време вече сте да сме заедно? Много. Колко много? Много. Лъжеш. Не, всъщност не е истина. Ние сме... Горе-долу от колко години сме заедно? Като партньори сме от една година заедно. А като приятели сме 3 години. Ние с теб имаме 2 годишно чисто приятелство. Учили сме заедно. Къде се запознахме? В училище. Къде в училище? Седяхме на един чин. Да, има нещо общо с училище, но какво? Кажи ли? Стажувахме заедно. И така станахме приятели. И след това нашето приятелство премина в любов. Така, ние сега с този наш опит от една година какво бихме споделили на останалите, които ни познават и не ни познават, но ще се запознаят. Какво ще споделим? Нещо кратичко. Така, нашите взаимоотношения, въпреки че изглеждат много безоблачни всеки път. Това, което не виждате е, че има много облаци, гръмотевици, скандали, крясъци, боища. Не се вие все още. Няма скандали. Спорове.
Спорове. И как разрешаваме нашите спорове? С любов. Не е вярно. Не е вярно. И така, ние разрешаваме нашите спорове чрез терапия, нали? Защото и двамата сме завършили. Та-да-да-дам! Какво? Терапия какво? Не. Шиято масаж. Ти не си. Така и двамата сме завършили приложна психология, която я завършихме лично за нас. Ние няма да я практикуваме за сега. И прилагаме психология. Да, и прилагаме психология и терапия в нашите взаимоотношения, за да може проблемите, които имаме, да се лекуват, а не само да бъдат проблеми. Нали така? Не е лесно, но е постижимо, нали? Няма памет в телефона. Ура! Така, а каква е нашата терапия, Люмини? Която прилагаме? Не е тази, защото когато се караме, нямаме тази любов, която имаме в момента. Така че нашата терапия е... О, добър тигър, добър тигър. Кажи де. Това е нашата терапия. Нашата терапия е... Кажи! Кажи, говорим си. Разговаряме за това за какво сме се подразнили, какво ни е подразнило, кой как е видял нещата, защото всеки вижда нещата от своята си призма и гледна точка и е прав за себе си. Така че двете гледни точки да бъдат разгледани, да бъдат обсъдени и да се вземе някакво решение. Но това не става веднага. Това става след това, нали? Защото аз съм малко по... Ой, побели мене. Малко по... За успокоение, пък ти си по-балансирания. Нали, любими? Спокойно. Да. Така че след като се успокоят нещата, може да се седне и да се разговаря и на всеки да му се обърне внимание и да си каже какво му е на душата и на сърцето и да се решат нещата в последствие, разбира се, защото това не става изведнъж. Нали така? Да. И как се решават проблема във връзките? Като слушаме. Като се вслушваме един в друг. Като слушаме. Вслушваме. Не от едното ухо да ни влезе, от другото да ни излезе. И да. Нали? Как ще завършим, любими? Искам завърших. Как ще завършим? Как да завършим? Като приемем, че връзките и партньорството са едно голямо приключение. Край. Приключение е всичко, да. Може така да го обобщим. Дори и семейството е приключение, нали? Но по различен начин. Да. Ние може би ще се сблъскаме в бъдещето с това приключение, наречено семейство, но до тогава има много неща, върху които ще трябва да поработим един с друг, защото ние сме си най-големите огледала и най-добре може да се видим един друг. Там, където сами не можем. Нали? И ти ще кажеш ли нещо за последно? Да. Какво? И когато приемем, нали, че една връзка или брак или партньорство е едно приключение,
щом приемем, че е приключение, то се превръща в изпитание с възходи и спадове в взаимоотношения. Но важно е човек да издържи, да се покаже колко е достоен в взаимоотношения. Тръста също е приключение. Търсиш, обогатяваш се, намираш, показваш, отдаваш, приемаш. Важното е дали искаш да завършиш това приключение. Да стигнеш до края му. Ако има то няма край. Нали? Няма. Дали искаш да се развива това приключение? Да става по-приключенски. Дали страстта искаш да се развива, дали връзката искаш да се развива. Да, много е важно да се развиват един друг. Щом искаш да се развива, тя е приключение. Никой не гарантира, да растете заедно. Макар и не толкова големи само неща. с положителен знак. Ами добре. Това беше от нас на 24 май 2020 година. Как да завършим клип? Спри го най-накрая.